можеш да си измиеш телефона, после да мога да се обадиш. Окей, значи когато си готов ще ми се обадиш. Добре, добре. Край, добър ден. Изглежда страхотно, много яко. Точно стабилно ми знаеш. Ме е странно да си карам мотора и без куфарите с него. Да. Тебе ще издържи ли рада? 5000 км. Що да не издържи? Изглежда много здраво, много стабилно. Ще издържи и повече. Чао. Да. Само трябва някакви заключалки според мен да се измислят. Так че ужасно много ти благодаря, тръгна работа сме свършили просто. Радвам се, че сме свършили работа. И то да кажем добра.